Робот отговаря на въпроси за коронавирус. Това е новата опция, която може да откриете на сайта ни BNT News в секция COVID-19. Чат-ботът дава само проверена информация и работи с достоверни източници. С него може да откриете отговорите на най-често задаваните въпроси за симптомите, начините на предаване на вируса, ефективността на маските и физическата дистанция, както и данни за ваксините.